Крана пак се оригинали. Имате. Да, бе, да, отвечам си поръчвам. Митко, виж новия мисията. Аз си поръчвам. Утре пак. Аз днеска го доядах, човек. Той е с някакви такива семена. И е бая добър. Ало? За 2 кинта половин кило, човек, е инсейне. Митко, Мисъл, хляба ти принципно е 2 кинта, ти тук Ало? си взимаш ще протеин. се. Бия. Това ще ти як. Некът минали. Само ръцете не ма кефат, защото имат някакво жълто. Тут почти не се лечи човек. Аз даже не го виждах, до ден ми каза. Legit. Махеда, главата го прави много як този сет. Can't hear anything. What is this? Момент. Момент не научила. Що? Тя го знам. Ало? Ама сега в момента фарма е то другия сет. I can't hear Това anything. е Корбел, Армс Молдър. Имам главата, ръцете и 6 кинца. Това на умете скил Ало? и ни чува. Буквално се скривиш. Това момент пак бъгва е. Че я влезна обратно в лигата, че аз лефнах. Money. How do I turn my... Ние им говорим на този храна, пак са оригни, пак са оригни. Да, тук направо... Да, бе, брациде. Тук съм, бе. Брацигу. Аз на кой левел да си купа Battle Pass, а? На 38. Митко, тази музичка кефилята е. Не съм ти пуснал музиката. трябва да Ако бием, пусна на ако бием... музиката, ще ми бият авторско право на клипа. There you go. I fixed Какво it. ще бият? Авторско право. Рандомно си бях пуснал някаква музичка в бакграунда в един от таковата и някакво имах Red Alert. Ама ти снимаш сега ли кой? Пуснах рекординг. Гейла. Да, той YouTube автоматично засича някакви откази и директно те такова. Е, Директно то ти казва. Не, аз слушах не, песничка в бакграунда. легално може да имаш 30 секунди. Тъй че, влез само да чуеш изрез. Ма не, то ти легално може да си имаш и цялата песен, стига да не монетайзваш клипчетата. Няма monetizing. Аз нямам монетизейшън, но пак му го плагам. Fuck you. Ето ти го флагва, защото ти казва, че не може да използваш монетизейшън. 100% monetizing method. Yeah, fuck you, monetizing. Ми так, дай ми ги. Нищо не ти дава аз. Дай ми ги. Следва момент. Не. Умрива ми так. Искаш ли един гангпланк, искаш? Ми так. В момент искаш да му го надпреса целия, ама не пред Калуянче. Искаш ли да отслабнеш, бе? Извинявай. Чакай малко, аз мога да... Как че развинявай. Аз мога да стартирам айони като айони, защото дават XP. Ядраш джипите, не го продавам. Хубаво е да режу. Може и Ако да намериш един Хинзао или Ясуми го прати, ще стартна като айони да получа по-бързо XP. То не ми трябва, то ми даде ахре. Мамо, той му остана въздух в бъбриците, тя са ригмани. Въздух в бъбриците! Не дей става въпроси ми. Играй. Закона не. С въздуха в бъбриците. Моми. Това Start playing Counter ще Strike. е тайтъла на клипа, ти не ми остана въздух в бъбриците и дишам. Обаче нямам много айтеми за... Какво е това? Искаш Хинзал? Да, мишни хо 5, да. Plug. О, Азир! Plug. Не, Пандора с 3, Да си... О, имам ги 5. Should be, but there isn't. Fucking idiot. GP-то трябва ли ти? Ти го пратя сега или? I can't be bothered. Имам Йорданки.
Fucking bitch. Stay. Yeah. Аз имам 5 такива, ама ще трябва да изчакам малко. 5 айония, ма ще трябва да изчакам 2 рунда. Да мога ги сложи, ще получавам по 2 XP на комбат. Става бързо Bubrecite. Не. Това само Митко мога да кажа, баси наркомана. Митко, защото е в Star Citizen и като излезне целия и му маха въздуха от всякъде в тялото. Ческа и от Bubrecite. Wait, you said Game of Thrones verse. What Тъй, else? че in a sense, What other verse he's did you not say? wrong. Game of Thrones and what else? Не знам, аз отишам с Bubrecite, не знам за вас. Wow, kinda. Аз съм регулирал. Starting That's to get a lot of it, and wow. Имаш ли въздух в бъбреците? Не пита чат GPT да има, що сте... То даже я не се включва. Толкова е ретарната. Седих изключен, да. Сидих изключен. Opa. Митко, не мога да го ревесеш мива на мене. Mon. То Гангпланк, какво ще го ходиш последно? Не, Да го продавам. продай го. I can't see. What are you doing? Тия мьордалки за сега, ама бали. Wow. What's on the table? Йордалки? Computer or next to one another? Charger. Phone? What about that giant white thing? What is What that? about that giant cock in your ass, man? Ето вече има Леон. Yes. сега. Not mine. What is that? I have no idea. I haven't touched. Hey. That's what. Like, I haven't sat down. I won't even sleep in this thing. If you want, you can move it here. No, fuck you. Because that won't be. No, because I won't do anything you tell me. Fuck you. Oh man. Okay. If it doesn't bother you. Money е just a chill guy, умете малък сойджак. Money. Look how intricate the art is in CS, by the way. Митко, коя ти любимата песен? Look how intricate the art is in CS. От това. Коя ти любимата песен на Хацуни? Games, hold on. Or weapons. Easy I'll show you some for stuff. sense, пути. Ма това е на Хацуни. Де знаеш? Че, има ли версия на такива? Имам 5 айония. Време е за експито. Искаш и ясно. Имам го. Няма Хацуни кои за Ще го ходиш. Не, че ходят в Рериордо аз. Някой от вас моля дженерейтни Хацуни Мико да прави Зефоренс. Да, Да, е сега. влесе. Митко, нали имаш 300 кила рама? То това не иска, то това даже не е трудно. Voice-over. Нали имаш 400 кила рама? Опазил. Miners Majori haastaa legendaarisia. Nyt isos liigas niinku Roosberg, suomalais rättii. Maailmanluokan kaliberi, 2 lasi maito ja 1 lasi piimää. Ei se kylvää ja ei se siittää. Natu paljusta kansi avataan. Pojat on tulos, torilla tavataan. Easy for ens, putte pupperbelt, putte pupperbelt. Easy for ens, putte pupperbelt, putte pupperbelt. To mi даде jedna във. Allu on valmiina myllyttää, vihut valmiina hyllyttää. Piti mennä A, mut mentikin B. Nimikko, taktiikka, Aleksi B. Nuori osuja Sergei jakaa, hiustyylei vanhaan tapaa. X7 saitin luukottaa, haastiksis miki puudottaa. Airia City pojas kentil, mut ei kanssa peli kentil. Kynäri kansa tietää ketkä on äijii. MC pistää ykkösel päihin. Easy for ens, putte pupperbelt, putte pupperbelt. Easy for ens, putte pupperbelt, putte pupperbelt. Не, той има това стартер кит. Той е бая дебел. Ще да купаем злато. Не помня да съм те хващал. Знаех си, че има нещо гнило.
Бягайте колкото си искате, няма къде да се скриете. Чакайте малко. Защо бягаме от него след като ние сме петима, а той само един? Вържете го добре да не бяга. Никой да не върна. Мислите, че ще ми се измъкнете толкова лесно, а? Ще ви се наложи да свикнете тук, защото това е вече новият ви дом. Този път ги вържи здраво, че не искаме да ни избягат пак, нали? Това няма да ти се размине. Както не ми се размина и с предните гости на имението, а? Колко сте наивни всички! Само чакате някой да ви предложи пари без да правите нищо и веднага налапвате въдицата като шарани! Заключи ги здраво! Аз ще Ти намерих Нqmam. А сяко ще правим? Спукана ни е работата. Здраво са ни вързали. А не, то другия вариант е actually просто да ръшна това. Ти ще направя. Просто ще ръшна 9 левел, сложа сет из Пандората, ще му дам бисайта ми. Онуфри, ти си отвързан. Ми да, цял ден съм така. Теб не те ли хвана хипнозата? Дълга история, но ще ви я разкажа накратко. Без да искат ми бяха объркали хипнозаписа с един анимационен сериал. Признавам си, отначало дълго време и аз не можех да се отлепа от телевизора. Но със техни усилия успях да се отскубна. Борех се отчаяно да стигна до отвън и да си поема с въздух. Изтощен и гладен, на ръба на кокала. Бях забравил дневната светлина, почти не виждах. Хипнозата от сериала упорито се беше вкопчила в мен. В общи линии това е. А всякво се моткаш. Развържи ни преди да са дошли лошите. Теб да контестват на Йордоки, между другото. Сега, какво следва? За щастие, драги ми Флорсън, имам план. Ще повикаме ченгетата за помощ. Да, но как? Той подземие няма. Не, то щех да го бия, actually. Не се притеснявайте, и за това съм се погрижил. Гаджето му дойде с дрейвана. По който да им пратим съобщение Поне с адреса. минимайзвам загуба. А за да сме по-убедителни в ареста, ще ги натопим все и то с фалшив дневник. Скъпо дневниче, аз съм сериен Опа. убиец. Остава някой Джуд да го Лотос. подхвърли в спалнята на Хюч. иконома. Оставете на мен. Най-сетне да използвам суперсилите си. Ох. Малко помощ ще може ли? Кенефа как аналог Star Levels. Тенкс. Ай, аз се заем с задачата. Опа, хрена 2. А ние през Окей. това време да проверим наоколо за Аспарух. Сигурна съм, че и той е някъде в това ужасно подземие. Excuse me. Ще може ли пак малко помощ? Значи трябва да намеря един джин или един хинзал, ако намериш ми так, да му аналог на Кенена ги слова 7. И те ще получавам... Найс. Те ще получавам по 4 XP. Така. Тук си свършихме работата. Ой. Ама от вас наистина се да ми писва. То си го бия. Ми тенна уинстрийка на топ маняка. Опа. Хелп. Един тарик. Трябваш ми спешно тук. Не мога да ги удържа в тия кретени. Васе дори не съм осъзнал, Аспарух! Аспарух! И ти стана на фронтлайна. Че аз не я биждах, е. Да и аз. Аспарух! Миша! Ехо! Ехо! Хора! Тук сме! Порнолайн 3 стана. Тата Аспарух! Влизаме! Те двама са Ноксуси и те се контестват баятия. То от мен на Айони никой не ме контества, тъй че сетката... Аспарух, какво става тук? Абе,
Ще бъде найс. Клонинги ли са почнали да правят? Това го бия. Познайте се с моя брат-близнак Валю. Здрасти! Значи теб съм срещнала през деня на поляната. Юпи! Аспарух и Валю най-после се събраха. Да не губим време. Трябва спешно да намерим изход. Никъде нищо не открихме. Изглежда мината има само един изход. И той е здраво заключен. Хора, намерих бормашина. Може да пробим вратата с нея. Ще стане, ще стане! Право е! Отворя! Най-накрая сме навън. Вас колко време ще ви търпя? Защо не можете да рубувате Девет голд послушно рандом като комплимент. повечето хора? Явно няма да се разберем по правилния начин. Митко. Ще трябва 9 голд рандом комплимент. някой да пострада. Молята, не ме убивай. Ще копаем как гламави. Все някой трябва да изгори, за да се научите. Никой да не мърда. Полицай, Борис! Спасени сме! На това му трепах керит. Така се радвам, че ни открихте. Благодарение на съобщението. Приятел му ще дай, ти ще дойдеш. Не мърда от треп, как не искаш да напада слова, като никудински шаран. Ама за какво Не, Ахрито ми не можа да касне. Не сме направили нищо лошо. Нищо ти ги Според биеш. дневника, който намерихме в спалнята, сериен убиецо. Прибирайте Я в локнах патрулката. кенефа Как се точно на радвам, време. че най-накрая ще се рерова прибере. или рандом компонент? 8 рерова, дай. Ре, вкъщи живи и здрави. Никой няма Случайно да да ходи искаш сена? Я, малкото сладко момиченце. Веднага се разкарат, искате да те оправя решето чешко такава. Казах, никой няма да напуска мината. Те тия реролове пазят ли са? Окей, значи си ги запазил в сета. Като дигна 9. Това вече като ми дава по 4 XP от Айония и то на рун, колко ти дава по 3 ли? Или по 4? Пасивно. 2, значи по 6 ще взимам на рунд. Basically за 9 рунда, ако не левел упвам изобщо, дори ще съм стигнал, ама ще левел упвам. Значи все пак градската легенда се оказа истина. Казах ви, обречени сме. Предупредих ви да не я ядосвате. Иба мамо. 24 от 60, до 2 рунда съм 8. И после мога да изпълна квеста и то ще ми го даде гарантирано. И после шива 9, за да мога да го направя на 2. От 38 от 60, найс. И да, даже не съм дори и толкова слаб.
Или те не са достатъчно силни енемитата, едно от двете. И чай си селект аугмента, че те картофите са ми готови да си сложа тия скуит кръгчетата. Да, скуит кръгчетата. Петокур Живота ми мина кръгчетата. пред очите като на кинолента. Здравейте, аз съм българ. Oh my god, gain 7 gold and... Или coronation. Не, coronation. Това са 7 gold and insane. Еми, това ми гарантира може би 10 левел нитро. To be honest. Тъй, че може и да опитам за сет на 3, той никой не го ходи. В смисъл 7 gold на всеки рунд плюс 6 XP всеки рунд. Сега сети unlockable, не забравяй. Аз ще го unlockна следващия рунд. И случаят е приключен. Да сега някой ми трябва билда. Кой е билд? Мисля, аз съм вече 8 левел, ето рунд. Чай, сега ще го видя. Аз съм го служил до само Луконга да вече се анлоква. Северското репио ти е признателно за помощта, Пешо. Ако не беше дошъл на време, щеше да е свършено с нас. Значи викате гигантско чудовище, а? Само картофи. Да, и по-добре да се умитаме бързо преди да се е свестило. Радвам се, че накрая всичко свърши добре. Беше страхотен уикенд. До година мисля пак да дойда. Пронто! Реших да се предам, ама при едно условие. Да освободиш Бети. Някой май се е влюбил, а? Имаме ли сделка? Имаме. Добре, изпращам ти адреса с местоположението ми на СМС. Ало. Сатър, искам да измъкнеш Бети от дързост и красота. Но шефе, как да я измъкна? Вече е участвала в няколко епизода. Виж я заменят, бе. Торн как го смениха 50 пъти. Луконг на 2, хилч. И отново сте с най-гледаното, най-мащабното шоу в България. Шоуто на Билко! С водещ Педро асистента. Аз млад. В Любимия. момента съм с 8. Вършим билда. Ще махна Ясуто, ще сложа Тарик, ако намеря. Ми водещ. Ами що имало ли е друг преди това? Здравейте, уважаеми зрители! Днес на гости са ми Българ, Пешо Слепие и Онуфри. Тук са да ни разкажат за Ужаса, преживян през уикенда, за който говори цялата страна. Кажете ми каква полука си взехте от преживяното? Че не трябва да се доверяваме толкова лесно на непознати. И че сме големи бълъци, ако си мислим, че можем да спечелим пари без да правим нищо. Трябваше да се досетим, че за цялата история има нещо гнило. Аз не си взех полука. Дойдох накрая, обаче искам да кажа следното. Не останете на другите ви пишат съдбите, бе, ей! Напълно съм съгласен с теб. И заради това, че дойдохте първо и единствено при нас, и ние ще направим нещо за вас. Ще ви вкараме в някои от националните реалитита, ще ви направим звезди еднодневки или любимци на публиката, бе. Yes! Няма по-яко от това. Беше ме сгоната първата седмица. А сега, драги зрители, се прехвърляме към новата ни рубрика Боза от любов с водеща Любка Любчева. Любке, ти си... Благодаря ти, Педро! Днешната ни латиноамериканска сага е за двама изгубени братя-близнаци, които не са се виждали никога и се срещат чак сега след 30 години в изключително драматични условия. Съм почти 9, следващия рунд съм 9. Много се радвам, че с Вълю се събрахме. Това е най-щастливия ден в живота ми. Отново си имам семейство. Сет има 100% крит. Не са ли сладки? Всички знаем, че Спорух си има любима в лицето на сестра ми Миша. Ами ти, Валю, имаш ли си някоя, която да обичаш? Не, до сега не бях срещал жена, освен баба Кукуруз. Миша беше първата, която видях и много я харесах. Сигурна съм, че бързичко ще си намериш. Само че още е на едно и не прави много. Толкова красив и млад, с този груб, първичен и мъжествен поглед. Май стана много горещо тука. Пустете климатика. Мен ми е добре.
Аплодисменти за тези две щастливи сърца. 9. Само така, Спарух. Браво! Още един сет Един намери. истински приятел дошъл да ги подкрепи. Ама естествено, че Трябва ще ги някакъв подкрепя. арканист. Нали все пак ще ни платят по 20 лева за пляскането? Скъпо любимо граче! Най-после се прибрахме! Обичам миризмата на втасали водорасли. Приятели, с вас ще се видим Не можах да намеря Ще запозная арканист. Вълю с града. Хайде, и аз се умитам. Пешо, имаш посетител. Какъв посетител? Трябва да се притеснявам. Не, бе, шматка. Много си сладък. Бети, така се радвам, че си добре. Знам, че ти ме спаси, Пешо. И ти благодаря. Не съм направил кой знае какво. О, тук ако дънкне някой, ти също не ще много го ми ланшотнат. помогна. Стоп! Спрете без да стехме финала! Явно наистина се харесват. Имаме ли целият материал или не? Имаме го. Добре, да си ходим тогава. Но това е много. Още един сет. Ко? Нищо, просто не се падна пак някаква semi-useful емблема. Не се очудвам. Да дигам ли 10 или да роля на 9? 15%. Трябват ми... Трипиз. Кикс. Какво да правя? Да дигам ли 10 или да роля на 9? Имам 4 сета. Роля на 9, аз мисля, че си получиш малко повече демидж. Ето, на къде го фърли това, човек? Сета фърли юнита на супер рандом мястото. Това ли е адреса? Така изглежда. Ми, какво чакаме 3-5 коста ти изго. Шефа каза да го изчакаме отвън. Иска лично да присъства. Абе, вилата не ви ли се струва малко страшничка? Намерих още един. Що бе? Нищо и няма. Вила кът вила. Мен пък тръпки ме побиват. Да си говорим за нещо, че да се разсеяме. Ами, какво мислиш за сухия режим? 4 сета. Икс. Ай, пак съм бенчбук. На тия йорка само бенчбук. Всички ли сте тук? Да, шефе. Да приключваме тогава. И се слушвайте да не ни се изплъзне пак. Тук И някак го паднахме, човек. има ключ What the за fuck? светлината. Еко, май го намерих. Ай, на 2 сма. Сет, найс. Още 3. Да, ама. Като си знам късмета, май нема стане работата. Нищо, имам 40 голца то рунти. Аз
Бързо, бишоп! Не! То го бих. За Ема... Цета не знам. О! Правим. Добре, найс. Да откачи. Това е хилч. Пазим се втория живот. Това TG няма да изли. Фат Джили. Да, фъки. Имаш и физ на 30. Трябват ми 2 физа. Ама аз ги нямам всичките ордове, тъй че шанс. Аз съм бях бенчмокнати да ги разпродал. Опа, ще идвате си. Да, аз обаче не съм намерил нито един сет още. Трябват ми 3. И какво сладко главости. Симпатяга. Шит. Не, моля те. Не бе. Спри се бе. Аз този ордълките го бия. Няма приятел, чай. Ще го бия ли преди да дойде приятеля му? Не, няма да мога. Най стига бе, човек. Пак. Не, ми то сет май няма стане работата. Нищо не ми дава, човек. Даже не съм и близо. В началото ми ги даваше, сега изцяло спря. Еми, ако миракелец и този рунд го оцелеем, има дракон. Ма, не вярвам да го оцелеем. Аз го бия то. Няма да падна. Рипа, ако ние по-рано беха паднали и бяха на екзекюшън, сега щехме да сме на второ. Рипа, ако биеш дал един физ, или дюб да има пък някъде, чаен физ на 3. Бре, какво прави сценария за 4-ти сезон тук? Я да видя мен дали ме има. Аптека, банка, кино, публичен дом, казино на тълпата, даваш капи, зрелище и вино. Идва нов сериал, забравете стария, кажете какво остана от Велика България. Аптека, банка, кино, публичен дом, казино на тълпата, даваш капи, зрелище и вино. Идва нов сериал, забравете стария, кажете какво остана от Велика България. Една държава с общ език, един народ, днес една идея. Един гроб отведен за овцете в нея. Отдавна чужденец решава какво ти дава четвърта българска държава. Дава ти кредити, дори да си без доходи. Дава ти реалити, полицейски походи. Дава ти правото винаги да си виновен. Чиновникът ще те откаже да си редовен. Тогава просто идва ми на ум,
че всички щяхме да сме инвалиди с законите на Крум. Нямам ръце, филията да си посоля. Питам така ли е? За това се моля да даде Господ държавни пари и на мен да харча, ама толкова много. Айонените с тия, където бият бонус Magic Damage на абилитите и аутоатаки. В момента. Да ти дам ляк? Не знам дали да хода Айони. Он я направи се Джулани на 2. Ко стана? Бро, не без диска. Не, ако искаш да аз някой Айони, това не е толкова добре. Ако искаш аз за те дам. Никога продаваме. Искам и щари ви да, ама да не да. Имам някакъв Bilge Water Opener. Дам 2 айтема на тъпото, ще ги имам 3. Има ли някой Bilge Water? Не. Йордалки, ня. На тъфато Rage Blade Jude Gauntlet. Даде ми Leap of Faith. Добре. Ще анлокна Грейвза, това е добре. Следващия рунд. Имаше една Илауи. Имаш. А ти ще я ползваш? Като намераш ще нещи. То на билджуаторите какво? Гангпланк ли трябва? МФ и гангпланкери, нали? Фест също. Или тъпо. Всички стават за тия. Зависи кои айтем ти дава. Ти дава атак спид айтем, който тъпо. Да. Тия файтер айтем, че е гангпланк или фест. Да, само марксман. Ми за сега ми дава повече марксман лайната и че... New Six Eyes user is finally here with the release of the new sequel of Jujutsu Kaisen. Оп, още един тъфа. Найс. We might be witnessing the rise of a brand new Six Eyes. Someone on Reddit posted the coolest Ichigo Bankai theory ever, and now the fans wish it turns out to be true. We all know how it was later revealed that Ichigo's real Zanpakuto spirit, but also a mix of his Shinigami and hollow powers, is white, while the old man Zangetsu, who also ended up being a manifestation of younger Yuhabaha, is his Quincy side. The reason this is important is because during his Bankai training it was old man Zangetsu who trained Ichigo, and since he wasn't his real Zanpakuto spirit, he couldn't have possibly given him a real Bankai. Now this Reddit user's theory states that Ichigo's fake Bankai is a representation of what old man Zangetsu believed a Bankai looks like. After all, the last thing Yuhabaha saw 1,000 years ago before being defeated was Yamamoto's Bankai, which is a black hakama and a long black katana. And since old man Zangetsu can't give Ichigo a Bankai himself, he stole the aesthetic from Yama and just took a portion of Опа! Бабалилиус. Ichigo's powers he was suppressing and gave them to him in a compressed state, which resulted in that huge burst of... Oh yeah. О? Чувствам се излъган. Мислиш, че е Сионко ли е? Не, толкова бързо няма как. Speed he is known for. What further supports this theory is the fact that Ichigo's Getsuga Tensho is normally yellow, but in this fake Bankai form, it's black. Someone on Reddit posted... No! Oh,
got a knife. Terrible. Talon knife case holding. He's not flipping it around! Show the play side! This guy. It's all blue. It's pattern the next 2-2-2. This is a normally pattern the next. It's all blue. Show picture. Show 2-2-2. This is worth thousands and thousands and thousands. No! I got a knife. There was a recent thing. Developers were asked to say how many lines of code they wrote, and if it wasn't enough, they were terminated. Anybody who thinks that's a valid metric is too stupid to work at a tech company. You do know who you just said that about, right? No. He was a prominent figure in the improved efficiency of the US government. Опа, так спит, си махам. Има Наутилиуса. Тежко. Какво искаш, Шена ли? Трябваше ми е мага. Ануки, той не ми трябва. Опа. Няма да имам много си още. Recently? Apparently I was spot on. There was a recent thing. Developers were asked to say how many lines of code they wrote. I could bet you right now I can get to a higher math than you. Just jump. There's nobody on this planet who can jump higher than me. He's trying to challenge an Olympian. I don't want to embarrass you, bro. Woo! Yeah. Like, why is he showing out? Yikes. Come on now. Light work. I want to see him do this first. He cannot do this. You do the same height. Literally the same height as me. I did it. I did it. I did it. I don't know about that. I'll let you go again. Не, тъфото ще го падне, май. Yo, that's impressive though. You lost to an Olympian. That's okay. No. A real-life Jew reacted to my run of Minecraft where I couldn't break the Jewish commandments. So here are 5 of the things that I did wrong in the run according to him. First, I had a rule where I couldn't... Ей, за един сърпант не мога да си купа Наутилиус и да го дюпна. Сериозно ли? Say the word God during the run. I mean, you could say the word God. Obviously, it depends how you use it. We believe the literal written version of the word is very holy. Second was my diet. In the run, I said that I wouldn't be able to eat any meat because I couldn't kill it correctly. But as it turns out... well, hold on. There's fish in Minecraft, right? If it's got fins and scales, I didn't eat anything fish in Minecraft, technically, right? Yeah, I could have eaten fish if I wanted to. Next is my rule that I had to pray after eating no matter what. According to Jew Boy... Well, if you're getting attacked, then it's fine. Like if it's a life and death situation. Also, the requirement that I had to stay inside of my house during the Sabbath, apparently. Well, so there's actually the rabbis discuss how far there's a certain amount of distance that you're allowed to travel outside of like your home and city, essentially. And I also didn't even have to build the tabernacle in Minecraft. So the Holy Temple no longer exists, so you would not be required to build a tabernacle because we don't have all the other things required to fulfill the things on the tabernacle. I guess the hours I spent on that are all wasted. But hey, at least I got some things right. He's making loot. Аз нямам нукси. Защото някой ми взе мара. Ай, после не ми ревеш. Ей! Коничуа! Наутилиус на 2! Оу, е! И ми даде и тъфа в шопа. И ти ми даде един тъфа, найс. Loopholes now, just like a good Jew. So this is actually, so it's actually very... A real-life Jew reacted to my run of Minecraft where I couldn't break the Jewish commandments. So here... Опа, и Наутилиус от Торп. Окей. You know what I've always wondered? What's on the edge of Skyrim's map? Like if you walk up to the invisible wall that surrounds the game and just start following it in a circle, what would you find? It turns out a lot more than you might think. There are mysterious snowy pathways, liminal spaces tucked way up in the mountains, places that just look extremely normal, and some of them are places you've probably... А не, трябва на Player Combat? А, да. От какво получи Грейвс на 2? То кафе енкаунтъра.
Random loot. Еми, Graves на 2 ми даде от random loot, найс. Вижди. Фаджи. Аз на Грейвса моля му дам, да, то старък му е един от бис. То така ли че хъпъто и това някакво да го правя. И ядето. We walked by hundreds of times without even realizing you were on the edge of the world. So today, we're walking clockwise, starting in the center of the southern edge of the map, stopping at 12 unremarkable enough locations I discovered, all of which are pressed up against that invisible boundary that every open world game has. Past the town of Falkreath in the secluded mountains of the southern border of Skyrim, you can find a path that leads all the way out into the wilderness and up to our first location, an abandoned border gate. There are a few of these gates along the edge of Skyrim that we're going to be looking at today, and I've always assumed that they were built by the government here to serve as like official entry points to the province of Skyrim. With this one, you can actually walk through it. Looks can be deceiving. Indecision е едно, разбира се. Това си фри, това е фри. Един рунд. Видяхте. Кой искаш, GP или Nautilus? Наутилиуса дай за сега. Опто ми даде тъф IGP and go about 50 yards into the distance, which might technically mean that this is one place in Skyrim that isn't technically in the province of Skyrim. No matter how hard we try, there is no going beyond this point on the path, at least not without using some sort of cheat or console command. And it's weird to be able to look into the distance and just wonder what other lands this path may go to. The cool thing is, we don't actually have to wonder, at least in this case. If you know anything about Skyrim, you'll know that this game is set in a single section of a much larger world. Here's a map of the entire continent, and here is Skyrim up top, which means that symbolically this path continues onward all the way into the land of Cyrodiil, which is the setting of the previous game in the series, The Elder Scrolls 4 Oblivion. Do you think if we booted up Oblivion, we could find the other end of this path and look back towards Skyrim? Welcome to the Elder Scrolls 4 Oblivion, for a second. The answer is sort of. It's hard to know if this is the exact path we were looking at, since there's a lot of out-of-bounds space between the two regions, but I think there's a good chance that this path you see here is the same one that we see at that gate in Skyrim. So if we put them side by side, in some way, we're kind of symbolically looking at each other across time and across games. Now, obviously, back in Skyrim, if we use a console command and break out, we can see that it actually just fades into nothingness once it gets beyond the area where the player can see, but hey, that's why I said symbolically. Continuing on to stop number 2 takes us a bit further west to a much less official location. This really skinny waterfall. Look at how tall and skinny this waterfall is. It's really tall and skinny. This waterfall is the edge of the world here, and its source, the place where it comes from, is somewhere way up here where we aren't able to go. Having something like a waterfall on the edge of the map is really wonderful to me, because if you have a waterfall, that means you know that there is some kind of stream feeding that waterfall, and just like having a path that goes off the edge of the world, it subconsciously alerts your brain that the world you're playing in is just one small part of something bigger. In some ways, this waterfall on a mountain is more elegant a solution for this problem than Атак спида, ако мога. Ей, аз съм 4-ти леве, да, атак спида, няма го взема. Абсурд. Добре, какво друго ще ми трябва, освен атак спид? Ми трябва крит или АП. Еми, има един крит и едно АП. Окей. the invisible wall along a path, because there's this big insurmountable physical object that serves as justification for why we can't leave. But I like the invisible wall method just as well. Both of them work. Where the waterfall here hits the ground, it creates a little stream that flows into a pond, but it doesn't go any further than that. Maybe it just seeps into the groundwater, or drips into a cave, perhaps. It's fascinating to see all the ways that a game developer can choose to handle making the edge of an open world, because even though they're all technically similar, just having something like
like a waterfall or a path or my full name and address listed on a data broker's website without my permission can completely change the way that you interact with the space. Wait, no, that last one was wrong. I meant to say some really atmospheric rocks way up in the sky, because that's the next place we're going to be looking at. But for some reason I said something about my personal information. I don't know how I'm actually going to make this transition work, so let me just do it. Delete me. Welcome to the sponsorship. Behind the city of Markarth, and they can only be accessed by doing the Skyrim mountain climbing thing, where you frantically mash the jump button and turn back and forth to glitch your way up steep slopes. I love frantically mashing the jump button and turning back and forth in Skyrim. It's one of the few times that you're actually directly doing something with your body in a Bethesda game. Most Bethesda games feel kind of like your character is psychic. You know, there's no animation really for entering doors. You just kind of teleport inside buildings. You click A on an item and it just instantaneously disappears into your inventory. A lot of what your character does in Skyrim feels a little bit separated from what you're doing as the... Let's go to the block component. Дай два компонента. Аз пари имам. И как няма да даде ни един атак спи, това е. Силот. player holding a controller, and that's a huge part of the charm of Bethesda games. But this isn't the case with Skyrim mountain climbing. Skyrim mountain climbing is one of the few bits of what I would call actual gameplay in Skyrim, where you're actually pushing buttons in a specific fashion to try and make a specific physical thing happen within the game. And I think that's part of why it resonates so strongly with people, despite the fact that it's totally unrealistic and weird. Anyway, this location, which we should actually be looking at night, by the way, nighttime. This is a spot on the western edge of the world, and it's a perfect example of what you'll find if you do enough Skyrim mountain climbing. Nothing. Everything up here is purely decorative. There's nothing to interact with. No flowers to collect, no people to see, no enemies to kill. It's just a bunch of textures of rocks and grass and dirt, which is incredible, obviously. It really feels like you're out in the middle of nowhere, pushed up against the edge of the map. Maybe for the first time on our journey so far. If you look down from the right place, you can actually see inside the city of Markarth, which technically you're not supposed to be able to do because it's only actually accessible by entering through the loading screen at the front gates. So that's kind of neat. Let's hop down there and head to our next place on the list. This next stop is called Deep Folk Crossing. Holy smokes, do I love it. At first glance, it just looks like a nice bridge over a little stream, and that's also what it looks like at all of the other glances, because that is what it is. But if you're walking across that bridge and you take a moment to... Май дай един атак. Добре, даде крит. Оу, даде ги. Найс. Huge. Имам биснати айтеми на тъфа, I guess. Найс. Дигнах левел, анулокнах физа. Само че той ще го анулок на другия рунд. Basically. Сложа един сионко за ся. Защото някакво в друго. Stop and look towards the stream, what you probably didn't realize is that you're looking at the edge of the map. That's right, this nondescript little stream is the edge of the map. You can hop off the bridge and walk upstream to the source, which is just coming out of this little rock, and then if you try hard enough, you can actually get on top of this rock and walk about 10 more feet before you hit the invisible wall of the world, which is just a little snowy clearing. It's certainly not the most dramatic place we're going to look at today, but of all the places we've looked at so far, this might be my favorite. You know, it's one thing to have a big gate for the edge of the world, or an amazing waterfall, or a giant mountain, but to have something so unassuming that you don't even realize it's the edge of the world when you walk by it is awesome. It's like walking across, you know, like if you ever go to Europe and you walk across some... Oh my god, giant indiscriminate killer. Бъфна още тъфът. И ще го дам и едното на Мис Форчана. Имам ги вече 7. Рестоквам Black Market, имам Фис, найс. Облек маркета. Следващия рунд.
Обаче тъшака, един грейвс ми трябва. Това е тъшака, аз не Bridge, знам and then шопа, later моля some го guy comes получа up to you and he вече. goes, did you know that's the bridge where the King Arthur blew up the dragon, or whatever it is. That's not it, but this also might be the westernmost point on the map, at least based on where the fast travel marker is, so that's kind of cool. If you follow the path north from this bridge and continue to hug the boundary of the world, you'll reach this spot, the Winter Wonderland. I call it that because when you look out into this area, the snow is so still, the clearing is so untouched and quiet. It reminds me of going out in... Не знам. Има с Кракен Слеер, да. То маняк му се почуди худе, какво прави. Ама той някакво ще има. Не знам, май при мен дори не беше близо, не знам то как да бие. Ети го. Опе го е Грейвса. Сега само Наутилиус. Оп, два Наутилиуса ми трябват. fresh snow when I was a kid before the cars had come through or the people had ruined the vibe, and that's a very nostalgic feeling. We are just to the west of Mor Kazgur, looking out into one of the few clearings that gives you a good view of the area beyond the mountains, and if you didn't know that there was an invisible wall here, you might just assume you could walk out into this area, but you can't. And something about that feeling of seeing a place that looks so approachable but being unable to physically go there, just really gets me going. It feels like looking at like a text that you've typed out but you just never hit send on, you know? Like it's so there, but it's so not actually there. Now technically we can use a console command to fly the camera out here and see what it might be like, but looking at it from afar, Какво? Ти да вземат коста. Да тиган. Вземе тигана, го... Да го тиганне. Не, никой не взе тигана от първия лейфлот. Все някой ще го вземе. Окей. Чакай, искаш ли го? Не. Аз мога направя Quick Striker. For free. За тъфото. Трябва ми един attack speed и чикините, ако мога да взема. with this video. So that's what I'm going to do. I'm going to look at it from afar, right here behind me. Isn't it nice? Trekking further, we end up pushing past Pinefrost Tower and over the mountains themselves until we see another new type of barrier for this world, water. And I want to pause up top here before we actually go down to the place that we're going to look at, because this is something really cool and really important. We're way up here in the mountains, having finally just crested them, and we're overlooking the ocean, right? There are these little islands and bays and trees all down below. And the level of detail of these objects is clearly... Същия рун ще го сложа. Брузър? А те са брузъри. Значи по-скоро да мана физа. Much lower than when we're up close, which is something that I really miss from older video games like Skyrim, because it kind of messes with your sense of perception. It somehow makes these things feel closer than they are when the level of detail becomes more crude. And this doesn't happen in new games as much, so I just... Грейса, какво му беше направила тази статуя? Видя как се обърна и я пръдна. Just wanted to point that out, because I think it's cool. But the real magic here happens... Наутилиус или джипни? Наутилиус. Happens when we start going down to it. The feeling of descending down a path from the high up, poetic, sky-conquered cliffside down into the plain old dirt paths and trees is very great. It's like when you fly over a place in an airplane, you know, and then you land in the airplane and you're like, oh, it wasn't actually a magical miniature land of ants and toys after all. It's just a bunch of dirt down here like everywhere else, which is in some way equally profound. Anyway, let's walk down in there and look at our next location. We're going to be calling this place the Untouched
untouched shoreline, because that's basically what it feels like. I think this is the first time I've ever been to this part of the map, which is just a great feeling. And similar to the forest that we looked at, this place kind of just feels untouched by the people of Skyrim. It really does feel like scrambling down a cliffside only to find a relatively normal beach area, but the fact that you were the one to take the time to come down here makes it kind of special, even though there's nothing notable to do. Now, we're surprisingly close to the invisible boundary here as well. It's Looks can be deceiving. Там Кенджи, кое му дава just over there. Танк юнит. Окей. И няма значение какъв стар юнит, защото вече где е най-слабо. Винаги му дава 85 хилт. Без значение от коста искаш да кажеш. Да, без значение от коста. Не ми даде атак спид. Мога да направя Slayer емблема. О, what the fuck? Lucky item chest. Аз го имам на 3, ми така. Суейн трябва ли ти? Трябва ти. Не можах да го фидна, фак. Да, трябва бързо се фидна, защото пада бързо. On the other side of the shore. Places like this kind of make me realize how much traditional game reviews tend to miss the mark for me. Am I wrong that stumbling across a place like this is kind of the greatest miracle of playing a video game? Going places just for the sake of doing it and really feeling like you're seeing something new. 2-5 costa completed item. Още за секунда, като ми прати сената флаш на ушен и стана сен. Не знам, Не, ще се опитам физ на 3. Имам 4 физа. Той в шопа му е да that you weren't guided to? I mean, yes and no, obviously. There's a gajillion great things about video games. But this is one of them. And nobody ever really mentions moments like this, or things like the Skyrim mountain climbing we mentioned earlier, despite the fact that these things make up the most intimate and affecting parts of the experience of playing certain types of games. We spend more time talking about, you know, God knows what happened in the main story of the game, even though countless people ignore it or don't like it, and like the combat and the quests, which again is all part of it, but whatever. That's enough ranting. Let's go on to the next place. All along the northern edge of Skyrim is the vast Sea of Ghosts, and right on its edge is the next place that we're going to be looking, the lonely ice field. This is an ice field on the northwest edge of the map, way out past Solitude, and while there are a couple of big obvious icebergs to get on top, 2-5 кост. Не, 55 му даде от Джарвана. Я знам, аз като проекнах всичко даваше 85. Ма ти в ПБ-ето ли го пробва или тука? Е в ПБ-ето, ама беше последния ден. Ето тук може да са променили някакви работи, бали го. Да, знам, ще купа един мундо и ще видя... The real thing we want to see is a little bit less remarkable. This tiny piece of ice that we can stand on. This is the piece of ice furthest away from the shore that isn't outside the invisible barrier, which is about right here. Not even by much. There's another piece of ice just like a few feet back, but this one is the furthest. When you're standing out here, like so many great places in video games, it really does not feel like Skyrim as you might describe it to a friend or in a piece of marketing. Like if you saw a commercial for Skyrim, it would emphasize things like the quantity of the quests or the combat, the dragons, or the ability to play however you want. But in some ways, I've always felt like moments like this. Next question. Speaking honestly, what makes you a great YouTuber? Speaking honestly. All right. Ото има Rageblade и МФ. Аз съм трети.
We know you work Strida breaker. hard. We know you're smart. Yes, yes. But what's the secret sauce? Well, I don't think I should know that. I think, honestly, the less I know about... I think all I should have in my head is this video that I'm making right now is going to be the best video I could possibly make. And that's all I should think. And the less I understand about my own inner machinations, the better. Because, number one, I'm going to get it wrong. You see this all the time with artists who learn what their thing is, and they fly off a cliff. They become Keto 2014 stickers wants the most hype thing. Famous for their insane price tags, and as recently as 2021, many people thought they were on a one-way trip to the moon. But these days, you barely ever hear about them. Their values are down, there's very few crafts and very few sales. So, what happened to ruin these stickers? Well, firstly, starting in 2021, Valve started releasing stickers that actually looked kinda similar. They weren't as good, but they were also 1,000 times cheaper. And a lot of people started crafting with them, and the Katos lost some of their prestige. Secondly, CS2. CS2 was a disaster at launch, and sucked a lot of energy out of the community. And with the community kind of... Каквото и да се случи. Добре, имам там кенч на 2 следващия рунд. Ако го фидвам, то на бенча не става, нали? Гара на мода, то не става да фидваш и двата по едно и също време. Само един можеш. Гара на му даде 150, силно воли береш му даде към 200. Аз го направя на 2 човек и ще префърва всички айтеми от Наутилиуса на него просто. They're famous for their insane price tags, and as recently as 2021, many people thought they were on a one-way trip to the moon. But these days, you barely ever hear about them. Their values are down, there's very few crafts and very few sales. So, what happened to ruin these stickers? Well, firstly, starting in 2021, Valve started releasing stickers that actually looked kinda similar. They weren't as good, but they were also... You guys are fighting? Да, май Лунара срещу Enemy Лунара, am I right? Kind of fighting, not really. I just want to see how he'll do. То даде ми физ в шопа. То физ в шоп, където имам... Чай да видя какво мога купа, да го фидна... Една седжулани ще го фидна. С това физа в шопа или ще ми трябват още 3. Basically. Той е на повече кръв, почти на повече кръв от Наутилиуса без айтами. Imagine. На какъв е този Lucky Item Chest? Айтъм тейлърнати за него. Лармок. Го фиднем един Браун. 140. Окей, трябват ми и 3 мафъта. То мафото май е по-дуабъл, защото ако можеш купуваш форко... това ти мяш пари. Ако можеш купуваш форко, стоя. Той единия е с йордалките ли? Аз това с йордалките май го бия. Другия обаче май е здрав. Да, той идва. Няма мога го бия. Няма мога го бия. Там кенча ми изсра айтъм. Мога дам на някой Jeweled Gauntlet XD. На Наутилиус. Купувам физа и се надявам да... Няма ги намеря обаче физ в шопа според мен. Ако оцелеем до тогава... Аз не съм намерил нито една. XD, те са при тебе. Аз нито физ, нито МФ изролих сумата ти пари.
Той аз няма да го бия най-вероятно. Той щом теб да бие. Ми Физа му отрепа сената и умря, ама тя сената му даже нямаше айтем. Не, няма мога. Той ма орна 2 с хулбрейкър. Маняка... Добре, той имал Explosive Growth плюс, което му е дал 30 XP. Маняка, как е успял да иде 10 левел и да е менте... А то това беше то с Седжуланито, Той то не е цъкал рерол цяла игра. Той хитна Седжулани на 2 инста в началото и не е цъкал рерол цяла играта нормално. Дори без икона аугмент е стигнал до 10 левел. Получил е 30 XP от последния аугмент и това е за фри. Ко пускаш? Да. First of all, we start by opening one case and one case only. And I mean that. This rule is not gonna be broken today. Gold, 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 you slut. We open another one. Why? Because we didn't get a blue. We all know that rule. When we get a blue, we stop. Because that's a sign that we should stop. Stat track, if it's stat track open. If it's factory new, we gotta open one. If it's... Oh man, oh man. If I... First of all, we start by opening one case and one case only. And I mean that. This by far is not only one of the biggest inventories. Dare I say it might be in the top 5 biggest, most expensive inventories, just on the basis of like every single thing he has. I think this is the biggest sticker slab collection so far. Proudest moment, just the physique that I've built over the years. Coolest thing I ever did in the gym was bench 415. Proudest moment, just the... Why'd you leave UFC? My heart got broken in the fight with Yoel Romero. I knock him out at the end of the second round. I'm blasting him. He crumbles to the ground, and John McCarthy pulls me off him. I'm like, did he get saved by the bell, or is that the end of the fight? Because if John touches me before the bell, then I won. And I was like, oh, okay, that was the round. His corner's in there. They're fixing his face. The bell sounds. Ding! And I take a couple of steps forward. John McCarthy grabs me. He's like, no, Tim, go back to your corner. So the athletic commission rules are you have 10 seconds to answer the bell. If you don't answer the bell, it's disqualification. So 10 seconds passes, and that's the end of the fight. I'm pointing at Dana White. You're gonna pay me for that fight. Looking for my wife. Put your red panties on. I'm coming. 15 seconds happens. 20 seconds happen. John McCarthy's like, hey, come back in. We're fighting. They call it Stoolgate. John got played by his corner. They put on too much Vaseline. They're pretending like they couldn't speak English. Ultimately, he sat there for almost 2 minutes while I'm leaving the cage mentally. He's with the sole focus of getting back into the fight. And huge adrenaline dump, and I get knocked out a few seconds later. Why'd you leave, you? Вие го надвели, бе. Между другото, откакто съм излезнал сета, нали, лайв, не съм виждал почти никой да форсва Shadow Wily. Не знам какво ста. Защото ги бяха овъртюннати в началото и ги нърфнаха на мастия. Защото имам тети лавоя, сега ако даде аугмента. Bro! What's that the mouse jersey or face jersey? If it was a face jersey, then it's Sidrolani's trolling. If it was a mouse jersey, that is not my friend, that is an op. Give me a replay. I actually can't believe it. Hey, bro! Bro, this was hilarious. During the FaZe vs Aurora game in stage 2 of Major Budapest, Vuzdyh ended up in a 1v1 against Brokey in round 20. And this dude was so locked in that he started dodging Brokey's op shots IRL. Shine head-to-head versus Brokey, been quiet all game. Excuse me. If Vuzdyh can pipe him down once more, then Aurora ties up again. Damage inflicted. Brokey's pulled the pistol. One shot from Vuzdyh. Так не ми харесва името на първите втория. Това нещо иска да ти кажа. Bro, this was hilarious. During the FaZe нещо май иска да ти кажа. Ще я са кръстосил. Или не имал се по време на играта. О! Молят се. Опа, Silver Spoon. Не бе, защо ни го даде? Silver Destiny? Slice of Life. Защо ни даде да го виждал така?
И да, иляви с аугмента ти даде една иляви, а ти стане на 3 да имаш аугмент. Човек. Чежден си. Нещо! Ой! Ко? Как ми продаде милиото? Ти вярвам, че ходиш бинвулкър, аз го забравям, че инвулкър. Това ретард, сори. Aurora game in stage 2 of Major Budapest, Woxic ended up in a 1v1 against Brokey on round 20. So basically with the glasses you can see. Так има само една илови. Защо има плеер на име Брокси и Неми Лок? Bro, this was hilarious. During the FaZe versus Aurora game in stage 2 of Major Budapest, Woxic ended up in a 1v1 against Brokey. Броки. Woxic и Броки, човек. Са тия имена. Това не са реални. Това са и генерирани плеери, да. So basically with the glasses Woxic е добър. Woxic и Броки. Опа, на мен ми... Добре. На мен ми го даде, просто е така. Гагрилиото. On the back of the cards. Мисля, Митко трябва да си като Дини с 2% наркоман да ми пратиш една Лисандри, оттам сноуболваме до първо място. Alright, fair. After I'm done with this Bane, I'm not gonna X-ray ever again. This is the last time. I've X-rayed for 3 years and I can finally fill up my chest. Let's get out of here. What the hell is that noise? Why is there so much noise? Is that a name tag? It's literally netherite right here. Alright, a little bit here. This should work. Infinite diamonds. Dude, you're telling me X-rayed every single freaking day. Literally risked my life in the mine. Look how much I've X-rayed. Look at all these tunnels. Alright, this is the last one I'm gonna do. Oh my god, there's already a... Никво, Митко, не мога да намерим една иляви. Не. Sunrise. The hunt's over. Good show, Mr. Ай, 3 ръмбала. Bloody good show. It's over. It's over. Yeah. Dodge, congratulations. I knew you were a winner when I met you. Now I want you to enjoy the rest of your life. Even though none of it will be as exciting as the day I just gave you. You're welcome. The next runner, sir. Oh, Eduardo. This is what you have to do when you get way too strong. This guy literally needs someone just to lift the dumbbells into position, and that alone is a workout. Just go pick him up. You put it right here, I can... Madrilla says, works as the following. It's Не, the same as Simon says, right? ме бие заради... My name is Mehdi, and you're here to guess my CS2 rank. How many Още не касна, actually. Somewhere in the thousands. Did you play Има шанс. Counter-Strike 1.6 or Counter-Strike Source? Played Condition 0. Oh. I'm not sure what to think about that. What keyboard and mouse do you use? It's like this big... Не, not nice, actually трябваше да паднат, тук щехме сме първи и втори. Сега няма да взема Леонът. Какво? 3 шпатули, 3 апета, окей. 3 шпатули, 3 дупа. Добре, поне Леоната може да ми... Леоната може да не се вземе, найс. Освен ако това ни я вземе. Ако ми трябваше за... Найс. Ебана емблема. На Йордал емблема ли? Не. Ноксус? Бъчвотър. Бъчвалотър, капка ти трябва. За Бъчвалотър емблема. Не, толкова и лявите му изсипа в началото, не му е намери една. White shiny one that was from like... Трябваше да е там аргументуваше, аз се изхвърля.
О, Camera the тавана. mouse is a super light too. What's your sense? 0.75? With 800 or? 800, I think. What's your favorite map? Can we do outside of CS2? Sure. I'm gonna say Contra from Source. When was the last time you played? Right before I came here. We're execing D on Inferno. What are we throwing? Probably mollying the car and flashing over. Hopefully smoking CT if we remember. Use the A4 or the A1? A1S. I feel like I think I'm good, yeah. I got you at 15,000, brother. Maybe I got you. Е, Тома контества на Фрери Ордо обаче. Ще ми взима Лисандрите. И са топ отбори. Лошо. Hello guys, my name is Mehdi. What's your IQ? You know I'm not 100%. Go stand with the dumb people. What's your IQ? I never check, sir. Get over there. Count, what's your IQ? I don't know, Grant. Okay, get over there. Paller? More than most people. You sound like a freaking genius. What is water content of your body? It's like 97%. That's bullshit over there. Jonathan, IQ? 132. You know for sure? I took a couple tests online, and that's what it came back with. Neil? 100, 115 or something like that. Then you're an idiot. Get over here. What's your IQ? 146. Dude, take a step to the front here, my friend, okay? I like that. What's your IQ? You know I'm not 100%. Go stand with the dumb people. What's your IQ? I never check, sir. Get over there. Count, what's your IQ? I don't know, Grant. Okay, get over there. Paller? Can I take my inhaler? You saw the proof. Hey, so everybody started screaming at me. He used an inhaler. He used an inhaler. What do you mean he used an inhaler? So when the fight was over, I went over to Dean Thomas and said, "The fuck are you doing? How are you using an inhaler?" He said, "The commissioner said we could." You know, my team started to jump into it and try to figure out what happened, what was going on. I don't even know what to say. It shouldn't even be a question. You can drink water. It's pretty simple. The inhaler that you have. I ain't got time to bleed. Tough love, Malcolm. Can you tell us what it is? Description name or? It's a Ventolin albuterol inhaler for exercise-induced asthma. It's on the commission paperwork when I weighed in. It's on the USADA paperwork when I take every single drug test so that y'all know that I'm not taking steroids and I'm just naturally a monster. Can I take my inhaler? I think it's funny that Blood Oath lore can be used as an allegory for real-life addiction, with its references to binging and overdosing, abstinence, and consuming dangerous substances to chase after a high. But the solution to all of these problems is just unlimited holy drugs. I think it's funny that Blood Oath lore can be used as an allegory for real-life addiction, with its references to binging and overdosing, abstinence, and consuming dangerous substances to chase after a high. But the solution to all of these problems is just Да, ще те старна ляво и от Beach Water. От какъв water? Holy shit. Трябват ми 3 капки, човек. Не знам как ще съм 3 капки. Alright, is this guy X-raying? Come on. Yep. And alright, I don't know how many players are going to agree with me here, but I think this map creator had an awesome take on how Nuke and Counter-Strike should look. Не, тапа, как касна стъмната, бе! Еш, ти се изпикам на лицето, ще се изпикам. Hence why each player spawns with a flashlight, but it also sets the scene as if the plant is actually in a critical stage. Like you'll see a lot of things on fire sparking, you'll see emergency lighting and smoke everywhere. There's a siren playing in the background. Ако ще ходи нея кери. О, Лисандра с 2% е. Трябва да дигна левел обаче. Така, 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 така. Along with a warning message. 4 инвокера, GG. And it all comes together to just make the map so much more immersive. A site is lit up all red pretty much with a ton of smoke, and that's because if you go downstairs to B site, you'll see everything looks like it's legit about to blow up. Like this stuff is all on fire too even. Making it onto the site, it's a lot darker than A site, but it's got this awesome vibe to it. Just be careful because you can и той 20 илялита, няма на 3 още. If you want to play this map yourself, go to the community workshop and subscribe to this one. Alright, I don't know how— Wow! You guys are huge and shiny! Добре, вече като имам Лисандрата пердаш, actually. And shinier.
You out here all day? As long as those disability checks keep coming. Ето, то няма никакви пари, то си он. Една иляо и му трябва за иляо и на 3, т.е. 20 икони с 5 иляо на 50 кръв. Imagine. But I've been chewing them all morning and it hasn't helped. Oh yeah. Да, сифонко. Here you go. Balance to the penny. The problem was you weren't adding the check amount, you were adding your address over and over. I thought that number had a lot of words in it. Thanks, Hal. You see, it's not that difficult, guys. And remember for next time, the stamp goes on the letter, not the mailbox. Wow! You guys are huge! Wow! Custer, what happened? My keys fell down. Train again. He did it! Here you go. Balance to check amount over and over. That number had a... Thanks. See, it's next time. The stamp. Седнало е жорето, седнало е жоре. О, едната капка е на форкост. Аз няма да я успея да я взема, нали? Stamp goes on the letter. О, не да взима капката. Не капката, не капката, не капката, не капката, не... А защо YouTube Short е пълен с AI листове вече? Бак малко. Някакви маняци силно ползват AI, колкото да им прави някакви листове, дори да нямат никакъв смисъл. Кенсък. Виж го е това, Два форкоста комплимент. Два форкоста. Им кажи листа въобще дали има какъвто и да е смисъл. One Y, окей. Преверти го. Why God say reason end? Кажи ми, че е AI, без да кажеш, че е AI. Not the mailbox. Wow! You guys are huge! Smells like Europe, could be Poland. Bratislava, where's Bratislava? I forgot. It's a capital of something, isn't it? Bratislava, Mark, you know this. Ето вече и тарикли има, That's why you pay attention in high school. Не с лошо е. Smells like Europe, could be... You could change anything about me physically and also like personality with their game. Да, е дебелата Илави. You could change about What kind of question is that? I don't know. Изтанки планетата. I want you to be black. You could change. Двата остарки коста. Give me the gun. Двата остарто коста. Трябват ми само танкайта ми. Един усилия се човек. Оп. Две Лисандри. Трябва ми още една. Човек трябва да намеря Тарик. По-бърже. I don't want to rob the place, man. Then you won't need this. You need this? You must be really fast. $20 on pump number 15 and a sour fruity twist. You a cop? No. You bastards have tried this too many times. Oh, listen. Shut up! Бум! That's so cop. DJ педеля, виж Лисандрата на колко кръв. Having one right now. Лул. Do you mind if I take your gun? No, sir. Would you please rip the phone cord out of the wall? What? Would you rip the phone cord out of the wall, please? Thank you.
It's all right for you to rob a place, but it ain't all right for me. I didn't rob him. Well, you got a funny way of not robbing a motherfucker. Nick, let's get out of here, man, before he calls the cops. He's not gonna call the cops. How do you know? I had him rip the phone cord out of the wall. Oh, shoot. That's pretty good. Give me the gun. Man, I wasn't gonna rob the place, man. Then you won't need this. You need this? You must be really fast. $20 on pump number 15 and a... Do you like the factory new AK hydroponic? The skin with literally 3,000 of this very original and definitely funny Minecraft? Well, that's too bad because you are probably never going to be able to buy one. The reason is that a couple of guys in China decided they wanted to own them. All of them. Because they could. That's right, a couple of guys in China decided to go on a spending spree to try and buy all the factory hydroponics that they could. And whatever the totally sound reasoning behind this might be, what is clear is that they've totally wrecked the price of the skin on the market and made it completely unaffordable. Now, to be fair, the skin is already down several thousand from its peak, so these guys have actually lost a fortune, but it is still very expensive. How much marijuana do you have to be? Be honest, you didn't get stopped by the regular police, okay? You got stopped by an interdiction unit, okay? Yeah. And I know you're smuggling marijuana. Yeah. I know the back of that van right there is full of marijuana. I can smell it, it's strong. How much marijuana do you have? Yeah. Did you pick up this marijuana for someone else? Are you getting paid for it? I'm just a driver. Who are you working for? Защото е 8 левел моби заради това, by the way. Педераса с една Нивия. But this guy's the main... How much marijuana do you have in the vehicle? Ми так ще издържим ли до 6-1, според тебе? Взимам макс, защото взимам макс билд. Имам един дубликатор и после ще получа още един на 6-1. Ако оцелеем до там и ще имам гарантирана Лисандра на 3. То са йоняните нищо не прави, хоули. Be honest with me, you didn't get stopped by the regular police, okay? You got stopped by an interdiction unit, okay? Yeah. And I know you're smuggling marijuana. Yeah. I know the back of that van. Още не съм намерил фабрик, ама локна в The gun isn't even out yet, but the bullet is already on its way. That's the insane. Контурукусус. Порн. Така е порн. Ето ми два чипица. Аре, два. Намери ли ги? Да, ама. Лисандрата критна за 2К току-що. Един фис на 2 беше делитнат. Хоули. Един фис... Фиснет... Reaction speed of Western gunslingers. Да. They can hit 5 Той different тия са на 2 targets. кръв, човек. След 2 рунда ще спрята контества. О, има Тарик. Не. Тарик, ела при мен. Чапка. Бабрик. То Сиона, що е толкова духшите. Защо прави същия билд като мен? Не знам, защото е Сионко. Той знае да той има на Тарик. души. Частно истинския сега. Тарика, Тарик. Just 1 second, but that speed doesn't just happen by accident or luck. It comes from hours and hours of muscle.
Трябва да дигна левела и да го сложа. Еми, чипицата е макс-аутната. Training. They practice reflexes, not shooting, so their body moves on autopilot. Every single muscle in their body reacts before their brain even thinks. And that weird backward lean you see isn't just for looking cool. It keeps the gun safely away from their body. It also stores kinetic energy, like a stretched rubber band ready to snap. The gun isn't even out yet, but the bullet is already on Мога its рандом ли way. да направя и That's the тая insane reaction. чиваната на две, тя е бати танка без айтери. Дори и на едно. Oh shoot. Реално мога да използвам дюпа на нея, ама тогава ще сакрафайс на Лисандрата. Да и пай духа. Да е бахука. Абе, ще стискам още един стейдж, имаме 40 кръв. Oh shoot. Just go down a block. It's not that deep. I miscalculated. Oh shoot. Just go down a block. It's not that deep. Execution! Кенеф! Egzekucja w Kenefa, Mitko. I'm good. You couldn't get it. Волибер мога го взема само ако 3 стар на Леона, което най-вероятно няма се случи. Значи ще трябва да заменим Седжуанито с Браун. По некое време. I think Elon tweeted too, like my iPhone can beat you at chess. Can No, you ти beat го your стреляли phone ти at the още? highest level? No, no chance. There was actually one time where I played corporate simul, and there was this guy who said, I built a chess program in my university class. Can I let that play against you again? And I actually like beat it fairly handily because I played some kind of like anti-computer chess where I just have as few possibilities as possible. That doesn't work against very good engines, but it can work against weaker ones. I think Elon tweeted too, like my iPhone can beat you at chess. Can you beat your phone at the highest level? No, no chance. There was actually one time where I played corporate simul, and there was this guy who said, I built a chess program in my university class. Can I let that play against you again? And I actually like beat it fairly handily. Да, той има само една because Лисандра I played извадена. some kind of like anti-computer chess where I just have as few possibilities as possible. That doesn't work against very good engines, but it can work against weaker ones. I think Elon tweeted Има too, някакви like my iPhone can actual beat you at докшит chess. айтеми на нея, аз не знам какво да кажа. No, no chance. There was actually То дори не е и близо. Два 5 коста цял айтъм. На... Какъв е шанс с 3% шанс да имитете още една Шивана? Още колко рунда до 6-1? 1, 2, 3, 4. Абе 4 рунда оцеляваме, бе. А он я хитна Лисандрата на 2, обаче. Ма това спа мога хитна Диана на 3. Actually, аз имам 2 Диани. И с двата дубликатора. Тя е и без това е локнат герой, аз не виждам никой да е филднал Леона с 2 айтама. Леона на 2 с 2 айтама, да. Тъй, че никой няма контества за Дианата. Hey, what's up? Еми виж, че няма grenade. смисъл. You got like 4 seconds to get out of this room. It's It's like 2 last seconds now. Yeah, you got like 2 seconds. Не, нещо ми стъмна Лисандрата. The map was literally teased. А той не дойде толкова много тъй. release banner. Everyone expected it to drop.
Дестре роля? Браум на 2. Реалити Орн. Ми следващия рунд мога ти го дам. And then it just never showed up. If you played Wing Даже още един. you know Lake was Не лопвам, what? Some players have hundreds of Имам games още on един it, обаче, and ама now него they're няма stuck смисъл да го waiting, взимам. like Valve forgot it ever existed. But Топ here's тарик the на 2. interesting Huge. part. People think the hold-up might actually be performance. Overpass already had huge optimization problems in Source 2, especially with water rendering. And Lake is basically Също вече е хитнал Лисандрата на 2. Има 4 Лисандри. Еми, за да е хитна на 3, трябва да го изкараме това. Обаче те са на 30 кръв тия. А не, тия са на долните, тия са долните на 20 кръв, къде са. Ма той пак пада, бе, човек. Той отишъл някакви ретарнати айтами. Тя нищо не прави. Те ще изгледат, според мен. Два комбата и са вънка. То тъмън ще получа и това. Ще получа и другия дубликатор. Трябва ми тарика. Станка и тъмън. Да съм последен. Ще го вземе това дебелия, нали да? Кой се е срал на пода? Ти ако идеш ор на 2, kinda GG. Не ти го това. Оп, една Диана, найс. Трябват ми още... Колко? 4 Диани с двата дубликатора. Това ние ще издържим до 6-1, тъй че... Надявам се. Не, 40 кръв сме, бе, 2 комбата. Какво искаш да с двата комбата ни сипат с по 20 кръв ли? Малко вероятно е това. Да, GG. Да, Кейтрокса не се ревайва вечно, ревайва веднъж и ако умре, умира. Уния са на 3 кръв. Оп, тарик. Не знам. В това ще се живи повече от един път, като цъках в победите. Току-що го убих и 2 пъти и просто си умря. Имам също така и 5 тарика. Basically тарик е най-билдвания за сега. Той някой ходи ли го тарик? Не вярвам. Никой не го ходи. Аз така или иначе роля на 8, ако не. Аз имам 4 рунда до дети прата. Аз не знам дали ще продължи играта толкова дълго. Ей, та Алисандрата ще умре от физа ли? А не умря. Не, actually умря. И приятеля му ще дойде. Ти се ебеш. Ай, той... Чакай, ще стискам ли? Не. Еми той не дойде с много, ама тъпото, че тия оцеляха и са на 3 кръв. Защото уния двамата паднаха. МФ имам една. След 3 рунда мога те прата, basically. Обзилиан на место Милио. Найс, хилдж. Опи, една Диана още. Трябва да е локна. Чакай. Ще имам 4 Диани. Орна ми дженерит на Даркин оръжие. Добре. Аз имам 2 безплатни артефакта. Другия дубликатор дойде. Чай само да оправим малко айтемите на Леоната.
Окей, още една Диана успях да намеря. Ако намеря още една Шивана някакси... Аз съм срещу този с Лисандрата. Ма той има actually право на 2 сега. Има по-танкав е. Ма мисля, че пак го бия. Еми те са на... А не? Да, би го. На Executions. Те и уния са на Execution, еми няма нищо, ама хитнем май. Тарик, един Тарик ми трябва. Еми явно ще ролдаунвам за Тарика. Намерих го. Тарика пасивно дава 100 МР на целия ми отпор в момента. Oh my goodness me, cross-contamination. Can you imagine if there's a pescatarian eating it or a vegetarian? I just want to stress test the systems. Tell them you have a strong shellfish allergy. I'll get the pesto chicken. I am allergic to И бие по shellfish. 400 на автоатака. Crab meat from Vietnam and China. We are literally sat on the water. It should be freshly cooked seafood. Oh my goodness me. Paul, can you zoom in on camera 9 please? Will do, chef. The chicken is literally sat on top of those shrimp. The chicken is hitting the shrimp. It's a matter of life and death. GG, oh my goodness me. Cross-contamination. Can you imagine if there's a pescatarian eating it or a vegetarian? I just want to stress test the system. Еми то аугмент човек с... Той голд аугмент е супер строшен и ако оцелееш до 6-1 ти гарантира 4 cost на 3. Тоест малко нереално. Да, няма трябва да цели.